Здравейте! В днешното видео ще ви покажа този кът криз, който е в меки тонове. Този грим аз бих определила като мек кът криз, тъй като извивката, която подчертава нашата естествена свивка на окото и е изтеглена до към края на веждата, не е чак толкова силно изявена и драматична и спокойно може да се носи и в ежедневието. Исках да покажа тази визия, тъй като тя е доста по-лесна от по-драматичния тип кът криз, няма и очна линия, както виждате. Исках да е нещо по-лесно и по-достъпно за повечето от вас. В видеото показвам как съм гримирала само очите си, а ако искате да разберете какви други продукти използвах за този грим, ще ги намерите в описанието под видеото. За този грим ще използвам ето тези три цвята, като във видеото ще изпиша с думички кой как се казва и на коя фирма производител е. Най-светлият цвят, който е съвсем близък до тона на кожата ми, ще използвам за преходен. До него, този, който е пепел от рози, ще използвам за свивката на окото и за да издължа окото във външната му част. А най-тъмния ще използвам отново за външната част, с който ще подчертая извивката на кът криза и ще придам на грима по-голяма драматичност. И да започваме. След като съм нанесла основа за грим, в случая аз използвах I Love Stage на Essence и пудра върху нея, за да я фиксирам и по-лесно да приливам сенките, продължавам с преходния цвят. Преди това обаче бих искала да ви кажа нещо, което на мен лично ми върши много добра работа при създаването на кът криз грим, и това е предварителното подчертаване на веждите. След като съм ги подчертала и виждам точно къде да е края им, мога много лесно да свържа тази част мислено, дори и тя да не стига до края на веждата. Мислено, поне за мен най-добрият вариант е когато те се свързват. По този начин окото изглежда много очертано, много добре издължено и точно по начина, по който на нас би ни подхождало, съобразно веждите и формата на очите ни. Затова аз подчертах вече веждите си и продължавам сега с преходния цвят. Четката, която ще използвам, е MAC 217. Преходният цвят нанасям в сгъвката и почти до към веждата, както вече ви казах. Също така и го издължавам към края на веждата, тъй като този грим ще стига почти до към веждата и е много важно всички цветове да са преляти добре и да ги има. И сега цвета пепел от рози го нанасям повече в свивката, не чак толкова към веждата, тъй като над него трябва да стои преходният цвят. Тоест съсредоточаваме се в свивката на окото и издължаваме отново към веждата. Когато вземем цвета и работим в външната част на окото, е винаги хубаво да започнем от свивката и плавно да го преливаме насам. Тоест, когато искаме да депозираме цвета в тази част или в тази, не е добре да взимаме отново продукт, а каквото ни остана от четката, просто го разнасяме в тази част леко и в случая този грим е много красив да се направи, когато този цвят се издължи към вътрешната част на окото. За да очертаем точно къде ще бъде нашият кът криз, ни е нужна една по-прецизна четка. В случая аз използвах тази на MAC, която е 226. Тя е ъглова и най-често я използвам, за да подчертая веждите си. Също може да използвате и четчица от такъв тип, която е по-заострена в горния край, тип молив, но по-прецизна. И въпреки всичко, ако не успеете да направите тази линия точно по начина, по който тя би ви харесвала, малко по-късно с основата за грим или с коректор, ние ще подчертаем тази част, в която ще искаме да ни е изявена линията на кът криза, така че няма да има никакъв проблем, не се притеснявайте. Аз също, когато правих това око, направих я горе-долу добре, но на по-късен етап я поправих леко с основата за грим, да е точно по начина, по който аз я искам и подхожда на моите очи. И така продължаваме с подчертаването на кът криза. Ще използвам този най-тъмен цвят, който при мен е тъмно кафяв с топъл подтон. Взимам малко продукт на четката и при отворено око
тъй като особено при мен е много важно, защото клепачите ми са по-надолу и скриват част от подвижния клепач. Т.е. имам предвид ето тази по-подпухнала част, която е между веждата и сгъвката на окото. Тя слиза доста по-надолу и в моя случай е важно да го правя с отворено око. Ако при вас клепачът изглежда ето така при отворено око, предполагам бихте могли да го направите добре и без да стоите с отворени очи, когато нанасяте тази извивка. Аз ще започна първо от тази част. Съвсем леко и с много малко продукт върху четката, като по-късно можем да я затъмним колкото искаме, но не искаме първоначално тя да е много силно изявена, тъй като ако я затъмним много, след това можем да не успеем да я прелеем добре и да стои като очна линия буквално, което не е целта в момента, или поне на мен този тип не ми харесва. И след като съм очертала линията на кът криза, взимам отново от по-тъмния цвят, но този път с малко по-голяма четка. Тази, която аз използвам, е тип молив и е на Zoeva 231 Petite Crease Brush. Отново с тъмния цвят, със съвсем малко продукт, нанасяме точно където е извивката и над нея. Съвсем лекичко. И каквото е останало на четката, го занасяме към вътрешната част на окото. Със съвсем леки движения, тъй като този тип четки имат много гъсти косъмчета и когато има повече продукт на тях, те упражняват съответно и повече натиск, тъй като косъмчетата са много близо едно до друго и може да се получат много петна, които после трудно бихме прелели. След като нанесем малко продукт, отново преливаме. И така продължаваме да нанасяме от тъмния цвят до момента, в който ни устройва наситеността, интензивността в тази част, външната част на окото. И сега с една синтетична плоска четка и малко продукт от основата за грим ще очертая много добре кът криза, докъде трябва да стига. За да не нанеса много голямо количество от основата, това, което аз правя, е с четката да взема съвсем мъничко от апликатора и дори част от него да отнема на ръката си, за да видя какво количество остава четката върху кожата, за да не се наслои много на петна, да се качи по-нагоре, където не ми е нужно, и за това взимам тази предпазна мярка, за да се презастраховам. Отново с отворени очи гледам напред, понеже за моите очи е важно. И ето така изглежда, след като сме го почистили. И сега отново с най-тъмния цвят и прецизната четчица, с която сме очертали предварително формата на кът криза, ще подчертаем, като ще я градираме от най-тъмно, започвайки от свивката, към най-светло в крайната част, за да може тя постепенно да изсветлява и да се размива до към края на веждата. На мен този ефект ми харесва най-много. Започвам от свивката и каквото е останало като продукт, с най-крайната част на четката го закарвам до към веждата и съвсем леко го приливам. И сега е ред на клепача. Цвета на клепача може да нанесете всъщност и преди да сте направили това изчистване с основата за грим или коректор. Просто трябва да прецените как ви е по-удобно. За клепача аз ще смеся най-светлия и пепел от рози. Този цвят ще го издължа и леко под кът криза. Много леко ще го изтегля, просто за да няма тук цвят на кожа, а всичко да е много добре прелято
и да си подхождат много добре тази част на окото, както и тук с издължението. Много лекичко го занасям навън. И така продължаваме с долната част на окото, която ще подчертаем с най-тъмния цвят от тези сенки, които сме решили да използваме. За да направя най-тъмната част на окото, ще използвам ето тези две джетки. Първо с тази Pencil Brush ще нанеса по-голямо количество, за да опуша много добре ето тази долна част. И после с тази Smudger Brush, която е тъничка в горната си част, ще сложа още повече продукт съвсем до към миглите и ще го изтегля леко към външната част на окото, за да получа ето тази двойна линия. Като долната част няма да стига толкова далече, чак до към веждата, а ще спре малко по-преди горната част. И ето така, сега с нея съвсем леко ще издължа окото. Ако тези две линии ви се доближат много, а не искате да е така, винаги може да почистите отново с тази синтетична четка, с която сте описали точно къде да ви бъде кът криса. Може да изчистите малко и отгоре да нанесете от светлите сенки, които сложихме на клепача. И по този начин ще получите тази чиста линия между двете по-тъмни. За водната линия за този грим реших, че ще е много красиво да я подчертая с молив цвят нюд. Този, който използвам, е на Rimmel 005 нюд. И сега остана да нанеса спирала и очите са готови. Надявам се този грим да ви е харесал. Ще се радвам в коментарите под видеото да ми споделите. Много се надявам, ако не знаете как се прави кът криз, това видеото ви е помогнало. Ако искате да получавате известия, когато публикувам ново видео, натиснете бутонът абониране и камбанката до него. Надявам се и занапред да сме заедно. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро! Чао!